Дългоочакваното съставяне на ново правителство в Италия беше отложено за пореден път. Президентът Серджо Матарела даде още време на популистското движение Пет звезди и крайно дясната партия Лига, за да приключат преговорите за състава и програмата на бъдещия кабинет. Лидерът на популистите от Пет звезди Луиджи Ди Майо коментира, че са необходими още няколко дни за окончателно завършване на коалиционното споразумение с крайно дясната Лига на Матео Салвини. Двете партии обявиха, че са успели да се говорят за общо правителство след повече от двумесечна политическа безизходица. Казахме на президента, че се нуждаем от още няколко дни да завършим дискусиите за политиките и тогава да формираме правителство на промяната. Щастливи сме да минем по този път, защото ако това правителство се случи, ще положим основите на нова република, в която гражданите ще направят крачка напред, а политиците ще се отдръпнат назад. И двете формации обявиха, че ще дадат на своите привърженици възможност да потвърдят или отхвърлят приоритетите на бъдещото управление. Според Лига, своеобразният референдум ще се състои в края на тази седмица. От партията съобщиха още, че управленската програма ще включва затягане на емиграционният режим и отмяна на планирано за до година повишаване на пенсионната възраст. Не обсъждаме имена, но разбирам страстта на журналистите да се обзалагат кой ще бъде министър-председател. Работим в конструктивен дух и обсъждаме каква Италия искаме да направим. Ще се видим много скоро или за да направим правителство, или да си кажем с Богом. Искането за отсрочка се случи на фона на предположение, че двете антисистемни партии спорят за намирането на консенсусна фигура за премиер, който ще прокара политиките им на солидни разходи.